И така, здравейте хора, аз съм Стивчо и това е сайта NeoBooks.com. Да. В този сайт вие можете да печелите реални пари с гледане на рекламки. В този сайт после да ги вкарате в PayPal или Payza. Да. Така. Тук първата натискате на регистър, пишете си някакво юзърнейм, че пишете си първо, пишете си, пишете отново първото, пишете си имейл, пишете PayPal имейла си, пишете на кой искате да станете реферал, ако искате, пишете годината на раждане, пишете този код, който е при вас, натискате това тикче и натискате continue. Сега няма да правя, тъй като аз имам регистрация и няма смисъл според мен. Да, е тук на реферер, да. Може да напишете ето това, ако искате. Не, базикан се. Не, може и друго да напишете. Така, сега ще се логна. Сега си малко зареди логин. Да, ще се логна. Но това ще го закрия, тъй като не трябва да го виждате. Да. И така, логнахме се и тук виждате вашето име. Това също ще беше, ще бъде прикрито. Парите ви. Какъв вид сте и излизане и лог сешън. Тук е вашия профил. Тук е о кога е създаден, вашите кликове, вашия баланс на парите и колко точки имате, points. Да. Тук има upgrade, advertise, referrals и payment. Трябва да имате задължително 2 евро. Задължително 2 евро трябва да имате, за да ги сложите в PayPal. Така че... Да. Тук са банерите, именно, да, и тук ще бъде закрито името, има ще ли, не, няма да има нищо, статистики, вашите статистики, но сега името, и тук view advertise, вашите рекламки, да, аз съм си направил рекламките за днес, например, правите така, кликате на иконката и то ви зарежда тук и да. И ще почне да ви зарежда от на NeoBooks. И то ще изпиша тук едно клас, натискате го, връщате се и директно ви е тако. Няма да ви излеза, но като рефрешнете страницата и веднага ще ви излезе. Да. То е с, тук е с 7 часа назад от нас, като виждам. Така че, да. Те се рестартират в 4.01 при мене, да. И да, сайта си е добър, legit си, така че нищо не ви пречи да се регистрирате и да си взимате парички. Да, така че ако клипът ви е харесал, харесайте, коментирайте, абонирайте се и ще се видим в следващия епизод, следващия клип, така че до скоро.